Районният съд в Добрич назначи две нови експертизи, една от които тройна по административното наказателно дело срещу изпълнителния директор на ВИК Тодор Гикински, обвинен за изграждане на съоръжение в нарушение на закона за водите, съобщи БТА. Съдът днес изслуша експертизата на вашето лице, според която съоръжението в района на помпената станция в село Батово за водоползване от река Батовска е изградено без технически проект и без разрешението на басейнова дирекция. С прихващането на повърхностни води от реката целта била да се икономиса електрическа енергия за помпената станция. Гикински заяви пред съда, че нито капка от река Батовска не е постъпвала във водопреносната мрежа, водата пълнила е резервуар за противопожарни нужди в санитарно-охранителната зона на дружеството. Съдът насрочи следващото заседание по делото за 10 май, когато ще бъдат изслушани и двама нови свидетели. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.